През лятото на 2011 година хиляди хора се регистрираха за участие в първия сезон на музикално шоу номер 1 в света. Всеки можеше да покаже на какво е способен пред 4 съдии. Единственото условие за участие бе кандидатите да са навършили 16 години. Условие, на което не отговаря следващият от тях. 14-годишният Богомил Бонев. С музика се занимавам от 6 годишен, основно в състав. От 10 годишен съм индивидуален изпълнител. X-Factor за мен е един голям шанс. Едва ли не сбъдната мечта, въпреки възрастта ми. Той мечтае за голямата сцена, за изява с музиката. Дори мога да кажа, че още от детската количка това е в кръвта му. Майка ти вярва в тебе, така че не я предавай. Успех! Казвам се Богомил Бонев от Горна Оряховица и съм на 14 години. На колко години си? 14. Вау. Между другото, ти трябва да знаеш, че условията на формата X-Factor не допускат хора на възраст под 16 години. Просто исках да опитам да покажа какво мога на хората на този етап и в крайна сметка да се забавлявам. Какво си ни приготвил? Приготвил съм ви една песен на Hurt, Stay. Заповядай. My whole life, waiting to the right time to tell you how I feel. And no try to, you tell me that I need you. Here I am without you. I feel so lost, but what can I do? 'Cause I know this love seems real, but I don't know how to feel. We say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. So my life I felt this way, but I could never find the words to say. So change your mind, and you say you're mine. Don't leave tonight. Stay. Say goodbye in the pouring rain, and I break down as you walk away. 'Cause all my life I felt this way, but I could never find the words to say. Stay with me, stay with me, stay with me. Богомил, макар че не си навършил годините, които са необходими, за да участваш в X-Factor, имаш всичко останало, което трябва всеки навършил тези години да ни представи тук на тази сцена. Изобщо забравих на колко си години, какво се случва. Разбираш ли, ти направо ме умая. Аз не можех да спра да те гледам и да те слушам. Жалко, че си с 10 години по-малък от мен. Ти си роден за сцена. Ти просто си роден за сцена. Благодаря. Ти сигурен ли си, че си на 14? Да. Защото носиш някаква убийствена харизма в себе си. Освен, че имаш много добри гласови данни. На мен адски ми харесва това, което чух. Трябва да се консултираме. Това още нищо не означава за този момент. И ако решат продуцентите и притежателите на правата за формата, тогава ще се разбере. Богомиле? Да. Ако X-Factor не ти даде да и да продължиш, ще бъде огромна грешка.
Ти ще бъдеш една голяма звезда. Това е неговата мечта, голямата сцена. Да гласуваме. Абсолютно огромно да. Много ми хареса. Да. За мен ти си абсолютен, тотален финалист. Да. Имаш 4 дата. Good luck! Няма такава харизма, бе, хора. Право ви казвам, аз съм... Няма такова, аз не мога да спра да го гледам. Чувствам се много развълнуван. Въобще не съм очаквал, че ще стигнем до това. Въобще не съм предполагал, че дори ще имам да, заради възрастта си. Утре в Екс